Здравейте, аз съм Елица Стойчева, а вие гледате Cold Fashion. Днес с екипа ни ще ви покажем новият бутик на Maison Estrella. Продължавайте да гледате, ще бъде много красиво. Изключително ми е приятно, че в новия дом на Maison Estrella ме посреща Ирен Велковски. Много се радваме, че сме тук. Толкова е красиво. Как успяхте да сътворите всичко до последния детайл? Изключително съм благодарна първо на Cold Fashion TV, че е наш гост. Ще излъчи цялостната визия на нашия наистина нов прекрасен дом. Как го сътворихме? Сътворихме го с много любов, насочена към нашите клиенти, към нашите невероятни дами, които заслужават да се потопят в една, как да кажа, не точно приказна атмосфера, ами нещо, което излъчва спокойствие, тишина, може да го наречем храм на модата и в къщата на Maison Estrella. Абсолютно е така. Още когато прекрачихме прага с екипа, аз се почувствах като в една кутюрна сладкарница. За съжаление, хубавите поводи в живота ни на последните години малко намаляха, но все още намираме такива, на които да сложим най-хубавите си официални рокли. Какво харесват българките? Вече толкова години работите с различни клиенти. Изключително съм щастлива и доволна да споделя с вас, че забелязвам в последните години една тенденция българката да залага не толкова на някакви специфични и моментни тенденции, а да залага на една изключително класическа, въпреки всичко модерна визия, защото класическата визия с определените детайли и малко повече усет към това нещо може да се превърне в шедьовър и това, което мене особено много ме впечатлява, е това, че Maison Estrella възпита, наистина мога да кажа, възпита своите клиенти да харесват изисканото и семпло елегантното. Това е всъщност стила на Estrella, защото ние залагаме на изключителния финес на излъчване. Защото една дреха, стоейки на една закачалка, вие може да я намирате и да я виждате по един начин, но когато се облече, на практика дамата дава живот на дрехата. И затова е от изключително значение, когато консултираме своите клиентки, нашите прекрасни дами, да им подскажеме, не разбира се да се наложиме, но наистина това, което би било подходящо за тях, като излъчване, като вече кожа, коса и така нататък, но основно е излъчването. Защото една дама изпълва роклята и дава друг живот. Отдавна сме разбрали, че колкото важен е туалета, толкова важна е дамата, която го носи. Забелязвам, че и марката налага едни екотрендове, бих казала, защото има много ръчна работа. Стараете се да бъдете благоприятни към природата и околната среда. Как успявате да поддържате и това ниво, тъй като това е едно много по-скъпо производство? Така е, наистина е много, много сложно и това, че е много скъпо, е вече ясно на всички. Залагаме изключително на естествени материи. С оглед на това и ние да дадеме своя принос, опазвайки природата, залагаме много на устойчивата мода, точно чрез материите, които използваме. Основно използваме куприна с малко еластан в някои туалети, защото го изисква визията, която търсиме. Работиме само и единствено с камъни Сваровски. Всяка рокля си има свой паспорт,
който удостоверява, че това е автентична рокля, когато е къстъмейт изработка, че това ще бъде единствената рокля и дамата няма да изпита неудобството да се срещне на някое място с дама с подобен, ако не и същия туалет. Това всъщност е най-ценното в Maison Estrella. Ние предлагаме тази услуга, която от която клиентката може да се ползва, като тук ние предлагаме ексклузивни материи, т.е. материи, които тук в момента няма да ги видите. Това е така, пак казвам, защото материите са избрани специално за дамата и се поръчват да бъдат произведени за нея. Тези материи се купуват по 2 или 3 метра максимум, колкото е необходимо за един туалет. И това е. Дамата ще бъде с единствената и уникална порода си рокля. Уникална и прекрасна. Какво ще намерим тук в новия дом на Maison Estrella? В новия дом на Maison Estrella сме се постарали към момента да покажем почти всичко, което произвеждаме, което бихме могли да предложим на нашите дами. Като започнем от вечерните туалети, минаваме към малко по-семплият, така casual вид. Имаме и чисто нова ready-to-wear колекция, а на долният етаж имаме така изразено промски туалети плюс bridal булчинската ни линия. Очакваме нашите гости наистина да припознаят себе си в това, което им предлагаме. Много ви благодаря. Нямаме търпение ние да надникнем по-отблизко и да разгледаме тоалетите. И разбира се да видим кой още ще посети откриването на новия дом на Maison Estrella. Благодаря много за това интервю.